Глава 12. Върховния дар. Първо. Малките действия създават големи промени. Големите резултати в живота ни не идват от едно свръхчовешко усилие, а от натрупване на безброй малки решения и действия. Всеки избор, който правим като индивиди, семейства, общности и общества, допринася за оформянето на света около нас. Промяната не започва с грандиозни жестове, а с малки, но последователни стъпки. Въпрос за размисъл. Какви малки решения вземате всеки ден, които оформят бъдещето ви? Второ. Силата на постоянството и малките стъпки. Всеки велик резултат е плод на упоритост и търпение. Малките усилия, полагани ежедневно, водят до дългосрочна и трайна промяна. Дори най-големите световни проблеми могат да бъдат решени чрез последователни малки действия. История за вдъхновение. Един човек не може сам да почисти цял океан от пластмаса, но ако милиони хора всеки ден избират да намалят отпадъците си, резултатът ще бъде огромен. Трето. Вашето действие има значение. Не подценявайте силата на едно добро дело. Малките актове на доброта, помощ и осъзнат избор създават ефект на вълни, които достигат далеч. Ако искате да видите промяна в света, започнете с личен пример. Предизвикателство. Направете едно малко, но значимо действие още тази седмица. Изберете конкретна цел. Планирайте как да я осъществите. Действайте. Заключение на главата. Големите промени не изискват свръхчовешко усилие. Те са резултат от малки постоянни действия. Вашите избори, колкото и дребни да изглеждат, оформят живота ви и света около вас. Решете още сега едно конкретно нещо, което ще направите тази седмица, за да допринесете за положителна промяна. Истинският върховен дар е способността ви да променяте света чрез малки, но значими действия. Започнете днес.